Здравейте! Добре дошли в канала ми! Днес искам да ви покажа как правя косата си през по-голяма част от времето. Това е естествената ми коса. Тя е доста права. Единственото, което съм направила е вчера съм се изкъпала с шампуан и балсам и съм я изсушила с сешуар. Обичам да навивам косата си на следващия ден, тъй като ако трябва да я мия, след това да я суша и да я навивам, това отнема страшно много време. Аз не разполагам с такова време. Затова предпочитам да я измия вечер и на сутринта, когато е наистина суха, да я навия. Като, разбира се, можете да я навиете и веднага след като я изсушите с сешуар. Просто трябва да внимавате много добре да е изсушена в корена с сешуар, т.е. да е много суха косата, за да може да се задържат кадриците. Трите неща, от които ще имате нужда, за да навиете косата си, са четка за коса. Аз обичам тези, които са с гумените бодлички. Много лесно се разрезва косата с тях. Не я накъсват и откакто преминах на такъв тип четка, не мога да си реша косата с едновремешните четки за коса. Разбира се, преса за коса. Моята е изключително стара преса. Тя е модел на Remington. Може би вече не се произвежда този модел преси, но със сигурност имат по-нови, по-хубави модели. Моята е поне на 10 години. За сега съм доволна, работи. Вече е така доста изтерзана, има изпочвани части по нея, но продължава да си върши работата и аз предпочитам, когато нещо работи, да продължавам да го ползвам. Може би ще я сменя в един момент, но за сега си върши работата. Ако някой го интересува, ще изпиша точно какъв е модела на преста долу в описанието на видеото. Аз лично я пускам и я нагрявам до 160 градуса. Има и възможност за 200 градуса, но предпочитам да не си изгарям косата до такава степен. И последното нещо, от което имате нужда, е лак за коса. В предишното ми видео ви разказах, че този Nailnet е моят фаворит. Фиксира косата без да я прави твърда, на клечки, тя издържа, но в максимално естествен вид. Накратко, защо навивам косата си по този начин? Първо ми отнема най-малко време. За около 10 минути навивам цялата си коса и съм готова с прическата си за следващите няколко дни. Мия косата си 2 пъти седмично, тъй като виждате, тя е доста права. Много пъти я оставям дори в естествения вид, но обикновено е хубава само първия ден. На втория и третия ден вече е без обем, няма форма и гледам да я вържа по някакъв начин. Когато навия косата си с преса, тя изглежда добре. В края на видеото ще ви покажа също така как успявам да задържа косата си максимално дълго навита и по какъв начин тя издържа поне 3 дни. При мен издържа докато не измия, обикновено това е на 3-я или 4-я ден след навиването. Единствените други продукти, които имам на косата си, вчера след като съм я измила и подсушила с кърпа, разресала съм я и съм напръскала този балсам без отмиване на Matrix. Много съм доволна от него. Той е с така бяла консистенция, много течен, не утежнява косата, помага за разресването. И другия продукт, който от известно време използвам и съм много доволна, това са кристалите или олието на Керастас. Аз имам този най-стандартния вариант, който е в златната опаковка. Знам, че имат и такъв за боядисана коса, няколко вида, но за мен този работи идеално. Оставя косата ми изключително мека, лесна за разресване. Русата коса много лесно се заплита по краищата, така че това е продукта, който от известно време ползвам и съм много доволна. И така, започваме. Ако гледам тук в дясно, имам огледало близо до мен, за да мога да виждам все пак какво правя по-детайлно. Първото нещо, което правя, е да разреша косата си, за да няма никакви сплитания. Моята коса е сравнително гъста, някой път я разделям на сектори, но когато бързам, не я разделям на сектори. Ако усещате, че имате нужда да я разделите на сектори, може да разделите с една щипка на 2 пъти. Така, пресата ни я загрява до 160 градуса. Започвам от бритона, като пресата я завивам един път и бавно изтеглям по дължината. Виждате, се получава прекрасна кадрица. След това продължавам с вторият сектор коса, като се старая да взимам
различни по размер сектори. Някои сектори са малко по-дебели, други са малко по-тънки. Основното е да навивате извън лицето, а не така навътре. Виждате, взимам доста големи сектори коса, като единственото, което правя е с пръст се опитвам да прегладя. Ако някъде има някакви по-заплетени косъмчета, навивам веднъж и бавно спускам додолу. И виждате, се получава кадрица. На мен лично ми е много лесно да преценя кое съм навила и кое не. Не се притеснявайте, ако в началото не може да си координирате ръцете. Това е нормално. Аз правя косата си по този начин от вече много време и колкото по-често я правите и по-дълго време започва доста по-бързо да се справяте с навиването. Внимавайте да не се опарите на пресата. За момента не пипам кадриците, не ги разресвам. Изчаквам ги да изстинат. Завивате и бавно изтегляте надолу. Може да оставите краищата прави. Някои пъти така се навивам, но по този начин при мен специално, когато додолу навивам косата, кадриците издържат доста по-дълго. Сега, може би ще ме питате за задните сектори как успявам да ги хвана. Лично при мен е до усещане, когато вече веднъж сте навили кичурите и не ги пипате, те стоят като цяло. И затова, когато прокарате ръка отзад в косата, виждате всъщност кои са правите участъци. Не е нужно да спазвате определен ред на навиване на сектори. Просто хващате един сегмент, който усещате, че пресата ще успее да задържи и навивате. Продължавам просто с напипване. Хващам с пресата, правя един кръг и бавно изтеглям надолу. Опитайте се пресата ви да е вертикално, а не така. Защото така ще стане по друг начин, малко по-трудно върви косата. Гледайте през цялото време пресата да е в вертикално положение. Ето тук имам един заден участък, просто с пръсти го разресвам. И изтеглям додолу. Колкото пъти повече завиете пресата, толкова по-къдръв ще се получи участъка. Можете и съвсем леко, ако искате вълни, съвсем леко да завиете. И така продължавам докъдето мога да стигна косата горе-долу до средата на главата. Така, когато приключа с тази лявата за мен част на главата, изтеглям цялата си останала права коса отдясно и бутам тази коса назад. Още веднъж разресвам тази. Някъде се е образувало някакво сплитане. И по същия начин обикновено започвам отдолу нагоре. Ако можете с лявата ръка, кадриците ще се получат доста по-прави, но за мен смяната на ръцете с преса е трудна. Опитвала съм се, не ми се получава. Затова отново с дясната ръка си хващам кичура коса максимално догоре. Завивам веднъж и тук посоката отново е навън от лицето. Продължавам да хващам кичури на усещане, кое е право и кое не. Завивам тук.
Завивам още веднъж и изтеглям. Виждате, пресата ми е максимално вертикална. Гледайте участъците да не са твърде дебели, защото пресата ще ги изпусне. И когато навия кичура, отново го пускам при останалата отзад коса. По този начин е много лесно да не смесвате вече навитата коса с правата. Виждате, кадрицата се получава много лесно. Продължавам без определен ред на навиване. Моята препоръка е да видите косата ви на какъв градус успява да се навие и на максимално, ако пресата ви има такава възможност, на максимално нисък градус да навивате косата си. Така ще я щадите от топлината. Продължавам да навивам дясната ръка навън от лицето и бавно изтеглям надолу, като пресата е вертикална. И остана ни последния кичур. Навивам. Така. Сега, когато цялата ми коса е навита, обичам да погледна, ако някъде съм изпуснала, ако някъде нещо ми седи леко право, например ето този кичур, в края си изглежда леко прав, фащам го отново в същата посока и го завивам. Косата няма проблем да разделяте вече кичурите. Когато косата веднъж е навита, става още по-небрежна. Аз не обичам прекалено фиксираните прически, подредените прически. Може да се обърнете отзад, да погледнете нещо, дали сте изпуснали. Сега, когато цялата коса е навита, я оставям за няколко минути, минута-две, да изтине, като това се случва сравнително бързо, преди да я разреша. И след това взимам четката ми за коса и внимателно разресвам кадриците. Виждате, по този начин можете и пръстите да използвате. Косата придобива повече формата на вълни, отколкото на кадрици. Последното нещо, което правя, е да я напръскам с лак за коса, като обикновено обичам да обръщам косата си и да я правя наобратно. Сега ще обърна косата си наобратно и ще я напръскам с лак, като внимавам да не прекаля с количеството. Обичам да намачквам кадриците, докато ги пръскам с лак. По този начин става още по-естествено. Така, обърнала съм косата и сега с пръсти внимателно я подреждам. И последното, което правя е, тъй като имам доста малки косъмчета, които стърчат, напръсквам на ръката си лак за коса с другата и внимателно заглаждам отгоре, тук около пътя, където има малки стърчащи. Другото, което може да направите за обем, е просто с ръката
да минете веднъж през косата си отдолу. И това е завършеният резултат. Така правя косата си изключително бързо и лесно за мен. В началото може да ви отнеме повече време, но практиката води до по-добри резултати и доста по-бързо се получава тази прическа. Сега ще ви покажа как правя така, че кадриците ми да се задържат максимално дълго време или докато не си измия косата. Вечер, преди да си легна, вързвам косата си на чоко над главата. Трябва ви един най-обикновен ластик. Обръщам косата си, без да я опъвате и да я стягате много. Я вързвате на едно чоко. Най-обикновено, каквото всички носим вкъщи. Без да е стегната, без да е хлабава и да ви опъва косата. По този начин спя вечер и на сутринта, когато се събудя, кадриците ми са запазени. С течение на дните те леко се отпускат, но на мен лично даже повече ми харесват на втория и третия ден. И всъщност на сутринта единственото, което правя, е да махна ластика. И да я разреша с пръсти. Ако някъде е много заплетена, може съвсем внимателно с четката отново да я минете или с широк гребен. И ето, косата е перфектна. Пробвайте и мисля, че ще ви хареса този метод на навиване на коса. Благодаря ви, че отново гледахте видеото. Надявам се да ви е било полезно. Ще се видим в следващото ми такова. Чао и до скоро!